Пчелите движат света. Докато кръжат през синьото небе, на техните рамене се крепи растителното царство. Те превръщат нежен прашец в елексир на дълголетието. Лек от природата, незаменима храна и безценно лекарство. Българският мед ни прославя по цял свят. Тайната на нашите пчели се предава през поколенията. От старите пчелари знаем, че всичко хубаво в живота е сладко. А когато мед ни капе на душата и пълни лъжицата, ние с гордост можем да възкликнем: да, български е!